Здравейте, приятели, отново и добре дошли в нашия канал на Кралев Auto. Днес искам да ви покажа автомобилът, който е зад гърба ми. Това е Mercedes C220, 2007 година, 11 месец, 170 конски сили, 6 скорости. Автомобилът е регистриран и нека сега заедно с вас да го разгледаме. И сега ще ви разкажа малко повече за него. Автомобилът е на мой познат. Не е собственост на автосалона. Продава се, тъй като закупуват по-нов автомобил и заради това се продава. Няма каквито и да е било дефекти. Тук отвън има много леки точки, тук там е по вратите. Сега това е нещо нормално. Оборудване с 18 солови джанти, с почти нови гуми, на 80% нови гуми. Ето го как изглежда от тази страна. Автомобилът е с премахнат DPF, така е закупен автомобил от моя приятел. Ксенонови светлини, черна кожа, Android навигация е поставена. Всичко това нещо е поставено преди да бъде закупен автомобилът от моя приятел. Ето, нека да го разгледаме и вътре. Кожен салон в много добро състояние. И това е бележката, кога последно е обслужвана. 22 година, 211 000 км, преди точно 5000 км. Нека да видим. 216 са показанията по километраж. Всеки един, който желае, може да си го провери. Android навигация, климатроник, 6 скорости. Отзад. Добро състояние, пак казвам, кожен салон, също седалките на гърба са в добро състояние, джобовите. Повечето тук увисват. Тук самия салон е стегнат. Багажника. Гума, крик, акумулатор. Така, нека и да го погледнем отдолу, защото напоследък има много въпроси. Имат ли ръжди автомобилите? Ето го. Имат ли ръжди? Как са отдолу? В какво състояние са? Няма ръжда. Каквато и да е корозия. От тази страна също е добре. Задните стъкла са монтирани фолио и са затъмнени. Е пасажирската седалка. Лана. Ето и шофьорската седалка, пак казвам. Тук има потлакътник, поставка за чаша, сепелник, ел седалки предни. Защо съм завил гумите на автомобила, сега ще покажа, защото някой ще пита какъв грайфер имат. Веднага показвам, съм се подготвил. Около 6.30. Остана тук нещо, батерията ли пада? 6.50, 6.30, 6.40 е грайфера, а самият труд е 9-та седмица, 22 година. Така. Са много светлини. И нещо много важно, към автомобила има и подарък, комплект зимни гуми с лети джанти, 16 цала, в също много добро състояние. Ето ги и джантите с гумите. Сега ще направим измерване на тях. Само секунда, че с една ръка ми е малко трудно. Около 7,60 мм. Размера е 205, 55, 16 и мисля, че дота беше 19-та година, да.
19 седмица на 19 година. Така че това е от нас за сега. Желая ви успех в избора на автомобил.